Зум. Зум. Работи ли, бе? Да се скрим. Здравейте на всички! Добре дошли в моя канал. Надявам се, че сте добре. И ето, както обещах, идвам при вас с едно видео, което е посветено на театъра. И както може би сте видели от заглавието, определено ще си говорим за това, което ни харесва и не ни харесва в театъра. Та, може би ви се е случвало на много от вас или на почти всички да отидете на театър с огромно желание и да излезете след пиесата разочаровани. Затова съм подготвила днес няколко съвета, които използваме, когато анализираме театрални представления, с цел да можем да направим един добър анализ на спектакъла и да разгледаме всеки един елемент от него. Затова веднага започвам. И ето, първият съвет. Най-напред, когато отидете и решите да ходите на театър, може да се подготвите предварително за пиесата, която ще гледате. Да речем, пиеса, която гледах, Войчо Ваня, в La Comédie Française в Париж в септември месец. Преди това, с моето училище École des Spectateurs, училище за зрителя, имахме среща, в което си говорихме за произведението, за автора и за политическата среда. Това са различни сфери, които заобикалят самото произведение, защото едно театрално произведение никога не идва само. Вашето емоционално състояние в деня на пиесата играе огромно значение от това дали тя ще ви хареса или не. Ако сте преуморени, изнервени, спи ви се и изобщо не сте в настроение, е много вероятно самата пиеса да не ви хареса, а и особено и да ви издразни. И номер 3. Когато сме на пиесата. Когато влезем, какво е първото нещо, което виждаме? Естествено, това е сценографията. Среч декора. Или това, което е на сцената. Най-лесно, така да го кажем. Дали ще има паравани, изрисувани с някакви неща, дали ще виждате стая, или пък сцената ще бъде празна, или пък ще има поставени само няколко столове. Това се нарича сценографията. Всичко, което е на сцената с декорите. Може да разгледате какво представляват, може да видите на кое място какво е поставено и трябва да знаете, че всеки един предмет, който е поставен на сцената, е с определена цел. Но всяка една малка дреболия на сцената е от значение, защото тя спомага по някакъв начин актьорската игра. След това, какво чуваме? Естествено, музика. Няма пиеса без музика или без някакъв шум, защото не такива пиеси съм това. Определено трябва да се заслушаме и да почувстваме дали музиката е в тон с пиесата, какво иска да ни каже самата музика, по какъв начин е разпространена, дали идва от сцената, дали е музика на живо от сцената или е запис. Всичко това влияе на самото глобално представяне на пиесата. Така че, следващия път, когато отидете на театър, се заслушайте и в музиката. Друго нещо, което можем да се вгледаме. Костюмите. Тоест, какви костюми са използвани, дали са съвременни или от някоя определена епоха. Това също определя глобалната визия на пиесата и ни вкарва в времето на пиесата. Дали е 16, 17, 18 век или 21 век. И ето, идваме към едно нещо, което е доста пренебрегвано според мен, а то е осветлението. Нямате си представа колко е важно осветлението за една пиеса, защото осветлението е част от предадената атмосфера. Осветлението може да създаде светове, може да задейства вашето въображение по различни начини. Затова, когато гледате пиеса, огледайте се и каква светлина е използвана. Може да се загледате под какъв ъгъл пада светлината върху актьорите. Дали е като душ, т.е. отгоре, дали е отдолу под някакъв ъгъл. Това създава различна емоция в самите им.
лица, в самите им тела, които вие виждате на сцената и променя целият образ. Стигаме до актьорската игра. Като зрители обръщаме най-много внимание на нея, т.е. дали добре играят актьорите, да не би да преиграват, да не би да ви изглежда изкуствено това, което казват, или пък наистина много добре играят и просто виждате как цялото им тяло преживява самата история. И ето последното нещо, в което да се вгледате, когато отидете на театър. И то не толкова да се вгледате, но колкото да се заслушате. Текстът. Може да направите това сравнение, да прочетете пиесата предварително или след самия спектакъл, за да видите дали е спазен текста. Или пък е съвременен автор и може би нямате достъп до текста, но чуйте как се изразяват актьорите, в какъв регистър са, дали е по-скоро реч, която срещаме в нашето ежедневие, или е реч като на Виктор Юго, например, нещо много по-изискано и литературно. Може накрая, след като сте разгледали всички тези елементи от представлението и в крайна сметка не ви харесва, няма страшно. Има и такива случаи, когато просто пиесата не ни е докоснала и когато просто не е било нашето място, не е била нашата пиеса. Има моменти, в които, когато си тръгваме от театъра и скажем, да, може би актьорите не играха толкова добре, но за сметка на това музиката, осветлението и декорите бяха много интересни, но когато естествено имате всички тези точки заедно, тогава е най-добре.